Днес ще ви запозная с мултифункционалното легло Versace. Това е приказно легло, което всеки иска да има в спалнята си. Тази спалня предлага много глезотийки. Може да полегнете на пейката релакс, която ще ви отпусне с леки вибриращи движения. Можете да гледате телевизия с повдигнат от към главата матрак. Може да се отпуснете с любима музика, звучаща от тон колоните. Може да почетете с помощта на лампичката и да заредите телефона си. Може да спите спокойно, защото сейфът се намира точно под краката ви. Как ще комбинирате всичко това, зависи само от вас. Обичам това легло!